Добре, днес ще ви поговоря за чаротинг и namespaces и контролни групи и user limits и ако остане време за виртуализация. Не знам как стане тази работа, но преди да започнем, някой успя ли да си направи bind на сгризлито? Какъв беше проблем? Ще така, че си опитал. И да пуснеш name-то командата, това, което разгледахме като параметри. И да пробваш да го пуснеш на group pod, да го конфигурираш, да видиш, че работи. Добре. Днес ще говорим за чарут. Първо, защо ни трябва чарут? Ами, по принцип, ето тази структура на директориите тук в Linux. Като всичко започва от тази основна директорика, slash, която също наричаме root folder. Така, там обикновено имаме директорика bin, където са ни юзерските байнерите, и там имаме едно нещо, което се казва bash, което ни е нашия share. Home folder, slash home, вътре слагаме home директорията на нашите потребители. Имаме допълнително всяко други директории. Прокси и така нататък. Тук ще разгледаме просто ситуацията, когато ние в момента сме се логнали като юзър Ани и реално виждаме цялото това дърво на всичките директории. Проблемът на това нещо е, че Ани сега вижда абсолютно всички файлове, които са URL readable в нашия сървър. И ние не искаме това нещо да се случва. Съответно, ние искаме да преместим root директорията, която вижда Ани, да бъде нейната директорика и тук е така. Това как се случва? Ами, като може да изпълним syscall, т.е. да кажем на кърдъл на нашата операционна система, да кажем ОК, искам всички файлови операции, които са свързани, всичко, което е свързано с файлови операции, след като изпълня тази команда chroot, да знаем, че рута на нашето дърво не е този синичкият тук, а е тази директорика Ани. При което, когато кажем, искам да отвориш slash bin slash bash, когато сме изпълнили chroot, реално това ще бъде ето този bash. А иначе, ако не сме изпълнили chroot, ще бъде ето този bash отвън. Така, защо го правим това нещо? Ами, налагали се, защото много често имаме различни изисквания за софтуера, т.е. различни библиотеки, различни девайси, които му трябват, различни привилегии, които му трябват и искаме да можем тези неща да не се чупят. Изолация на самия софтуер, ами представете сега, че вие си имате една версия на вашия софтуер, искате да допълните друга версия, малко по-ново, обаче искате текущата да се оставите здрава. И ако всичко условате в чарут, реално можете да се взнеш спокойно да използвате тази нова версия там. Освен това, сигурност. Когато един апликейшън не може да чете даден файлове, той просто не може да чете даден файлове, така че дори да направите някаква грешка във вашия апликейшън, той не може да чете тия файлове, до които вие не сте му дали достъп. Така, имаме два типа чарут. Едното нещо е в апликейшъна самия, да направим чарут, а другото нещо е в системата да изпълним една командичка. Това е разликата. Ами, в апликейшъна имаме syscall chroot. Това е синопсиса му в C, ако пишете на C. Обаче chroot имате имплементиран в повечето програмни езици, съответно имате го на Perl, имате го на Python, имате го на Java, имате го на който се сещате от програмните езици, с които разполагате в момента, които работят под Linux, имате имплементация на chroot syscall. Реално, дори под C, това не е syscall, а това се мапва към syscall chroot с някакви магийки отзади. Така, какво се случва тук? Ами просто казваме някакъв път и essentially се връщаме И сега ще ви се връщаме до тази ситуация, когато ние сме били тук, това не е било рута в момента и след като изпълним чарут syscall, реално рута за всички операции от тук нататък се сменя тук. Сега има разни неща, които ще предвидим и ще ви обясня за syscall. В общи идеята му е, че не ви изисква нищо, за да го направите това
освен да пачнете source code си, да добавите този child и в един този път да го направите. Това е. Какво се случва? Да вземем, че имаме един FTP сервер и тук е така. Той FTP сервер, когато се вържете към него, той ще ползва нов child. Това е child процесът, който обработва вашия connection. Сега, този child ръва с unprivileged user, примерно както беше тук, home, а не е нашия unprivileged user. Какво се случва? Значи, FTP-то ръва с root, т.е. privileged mode. След това пуска си новия процес, новия процес се чарутва в home-ани, след което си смени юзера един от root на ани. И от тук нататък този процес не е root, той е ани. И не ни пречи, т.е. не може да направи нищо друго като администратор и вижда само файловете в ани. За да вижда файловете в ани, обаче има един трик. След като чарутнете, новия child ви почва в слеш. Сменяте си с чарута да отидете в home ани и след това трябва да направите cd в тази директорика. Change dir в тази директорика. В повече по-нагни езици chdir е функцията, която сменя директорията. Защо ли трябва това нещо? Защото на практика и този процес, когато е бил стартиран, неговия root е бил тук с този слеш. И вие докато не направите cd слеш, вие все още се намирате в тази директория. Което е малко странно, но факт, че все още вашия процес и всички последващи файлови операции знаят, че слеша ви е тази директория, а не тази тук в онлайн. Затова правите cd в слеш. Може да направите и която си искате друга директория. Няма да има никакво значение, защото първия път, когато извикате CD, чердир, като извикате, реално кърнела ще знае, че вие вече сте сменили рута си и трябва да смени директорията спрямо това, което вие сте написали. Да. Ако се опитаме да сменим директорията така, която не съществува и фейл на кола, какво ще стане? Ако се опитаме да сменим директорията така, която не съществува и фейл на кола, реално ще направим кърнела ще знае, че е фейл на кола и ще ви сменим обратно в слеша, който ще ви събира в по-мани. Точно както няма значение в общия къде ще направите CD, но предпочитам да е в директория, която съществува. Предвид, че слеша трябва да съществува, change dir slash винаги върши работа. Затова повечето application е просто правя change dir slash и след това директорията, в която ни трябва. В някои случаи, ако искате просто да сте малко по-ефективни, направо правите change dir до директорията, която ви трябва, която трябва да бъде релативна на home-ани. Т.е. в ани трябва да има тази директория, в която влизате вие да бъде. Като допускате просто тук слеш, home slash ани. Ясно? Това нещо не изисква никакви библиотеки. Стандартната си библиотека има чарут сискова, чарут функцията. Съответно, само трябва да си ребилдите вашия код и изведнъж той ще може да е малко по-секюр. Важното нещо, което трябва да имате предвид е, че за да може да изпълнявате чарут, ви трябва капси съди. Това е capability, security capability в Linux kernel. Няма да говоря сега за кейпобилитите, защото съвсем ще се отплеснем. Но идеята е, че ви трябва някакъв security, някакъв security да имате като привилегии, за да може това да се случи. Не ви трябва само да имате root и да сте с root 0, а ви трябва и това кейпобилити. Сега, след като спалнете нов процес, който до сега вашия FTP процес е бил с root, след като спалнете нов процес, този процес трябва да изпълни chroot, след това chdir, след което си сменяте with gida. С идеята тук да вече да не сте user ID 0 и в момента в който правите set with, което е смяната на user ID-то, това което се случва е, че кърнела ви сменя и capability-та, зависимост от това как се ви настроили на системния администратор. Така, другия вариант, малко по-космат, е да използваме chroot command. Чарут командата представлява много малко си програмче, което единствената работа е да изпълни чарут и след това екзекве. Какво правим? Синопсиса на команда е проста. Казваме в коя директория, каква команда искаме да изпълни и с какви аргументи. Тази команда изисква вътре, където чарутвате, да има bin sh, задължително. Може bin sh да е симлинг към някакъв друг shell, но ви трябва просто да имате някакъв shell.
за да може да чаролките вътре, за да може да въртяват всички бинарки, които ви трябват, за да може да работите в този чарол, да си ги имате вътре, което е малко проблематично. И всяко една бинарка тук, защото в Linux почти всичко е с shared библиотеки, трябва да има своите shared библиотеки тук в този чарол, който ще направим. Само да видя. Как да намерим shared библиотеките? Ето ни binbash, може да използваме командата ldd. ldd върху дадена бинарка ни казва кои shared библиотеки се използват в тази бинарка. Аз имам сега въпрос. Кой тук знае какво е shared библиотека и как работят тези неща? Някой, който не работи за мен? Добре. Значи, да обясним така. Ако напишете една функция, тая функция, да кажем е сторера. Тая функция, която я компилирате във вашия софтуер, не да кажем правите в един C файл, то в C файл го компилирате до object файл и после линквате този object файл към вашата бинарка, за да продюснете вашия софтуер. Съответно, вашия софтуер знае, че може да вика тая функция, защото тя е буквално линкната вътре в бинарката. Винаги съществува там. Това са сторера код. Сега, да приемем, че имаме един файл с 10 000 реда код с много функции в себе си. Този файл е много готин, много функции сте написали, имате Application 1, компилирате си Application 1, вътре с built-in всичките тия 10 000 реда код. Отивате обаче, аз сега на мен трябва 5-6 функции от този файл, сега трябва тия 10 000 реда да ги линкнете наново в друг софтуер. И двата софтуера имат 10 000 реда код, реално компилиран в тях, който е дублиран. Това е неприятното нещо. И какво означава това за вас? Ами това означава, че всяка една библиотека, примерно за работа с MySQL, с PostgreSQL, с каквото са сетите, нали, Tink и така нататък, всяка една библиотека, тя имате два варианта. Единият ви е да компилирате статично вътре в бинарката, т.е. бинарката вътре си има тия 10 000 реда код. Или вариант 2 е да направите object файл, който е shared object. Т.е. билдвате тия 10 000 реда, правите един файл, който под Linux се нарича .so, shared object, и под Windows това ви е DLL-ите. И в този файл имате тия 10 000 код компилирани. След това, като си пускате вашата програмка, вашата програмка казва, аз ползвам ония файл, дето е с 10 000 код. Ето тук с LDD правим точно това, листваме тази бинарка binbash, какви външни библиотеки използва, кои са файловете, в които имаме този допълнителен код. При което сега вече, когато билдвам друга програмка, която и трябва нещо, като например стандартната си библиотека или Dynamic Loader тук, тези неща няма нужда да ги инклудвам във всяка една бинарка. И сега не е голям проблем, защото тия примерно са малки. Ама имаме библиотеки, които са по 20, по 50, по 100 мегабайта. И ако всяка една бинарка, която използва тези библиотеки, трябва да ги компилира статично, това означава всяка една бинарка да е плюс 100 мегабайта отгоре, не? Което не е окей. Но с това използваме shared библиотеки. Другото важно нещо е, че операционните системи са се научили да знаят кое е shared библиотека и базирано на този knowledge оптимизират memory usage. Всеки път, когато зареждате тази библиотека, не се зарежда този файл. Той се зарежда веднъж в операционната система, до момента в който вече няма нито една бинарка, която използва този файл. При което, вместо да имате 100 мегабайта, по 100 мегабайта за всяка една програмка, която стартирате, защото тя ползва някаква голяма библиотека, имате само веднъж 100 мегабайта и другите просто имат тази библиотека мапната в техния memory space в application. Което е много готино, обаче появява едни други системни проблеми, като например колко мегабайта RAM използва моя application в момента. Тъй като имате shared библиотеки, имате основни application, ако ги съберем двете, това ще бъде целият memory usage. Обаче тъй като тази shared библиотека може да е заредена преди вас от някой друг, сега 100 мегабайта към моя application или към другим RAM или към чужди. Тия неща някой друг път, може в по-адвансто курс от това да го направим. Така, имате и друг начин, LDD командата няма на всички дистрибуции, особено примерно, ако се логните на някой embedded, примерно на wireless router, че е у вас, логните му са на Linux и изведнъж там LDD команда няма. Може да използвате стандартния линка, който имате, и да използвате, тъй като така реално се рънват апликейшените, тази библиотека е executable.
И като е екзекютабъл, готиното нещо е, че приема някакви параметри и това параметър един е третия лист. Което е много яко, защото лист на кола на бит, на кола на баш, и дава абсолютно същия резултат като LDD. Така. Сега. В нашия случай ние сме си направили някаква директорика. Ето е тук, slash storage, slash chroot. В тази директорика искаме да направим да си сложим всичките бинарки, за да може да пускаме някакъв софтуер, който не поддържа чарутване by default. Тоест, той си ръва като unprivileged user този софтуер, обаче не поддържа на чарут. И това, което може да направим е да сложим всичките неща в да се дадим лип вътре, да се дадим бин директорика, да си сложим каквото ни трябва. Обаче как да верифайне, че тези библиотеки работят вътре или тези байнерите имат всичко нужно, можете на линка да му подадете library path, и му казвате коя е директорията, в която трябва да се търсят библиотеките и да му кажете екзекютна сега тази бинарка. Тази бинарка ще се търси библиотеките първо, е тук е така. Грешка, не първо, единствено тук. Което е много готино, защото вече може да провери там има ли всичко нужно, което ни трябва, за да може да стартираме тази програмка BinBash. Сега има един трик. Много бинарки, много библиотеки са налинквани с други библиотеки. Тоест, една библиотека използва друга, втора и трета и така нататък. И съответно, вие след като проверите байнери, какви библиотеки зарежда, трябва да проверите всяка една библиотека, дали тя самата не зарежда други библиотеки. Така, и ще ви върна малко назад с това тук. Забележете, че тези библиотеки под Linux имат, нека да завършват на някакво число. Виждате, .2.2.6.1. Това е major релиза на тази библиотека. Това, което трябва да знаете е, че тези библиотеки, реално тези файлчета, които виждаме тук, примерно libtencap.so.2, това е симлинк на някъде. Има ли някой, който не знае кой е симлинк? Окей. Значи това е симлинк към друг файл. Съответно, вие като копирате само симлинка в чарута, не сте копирали библиотеката, но сте копирали само линка към нея. И трябва да си копирате самата библиотека сега. Така. Има един друг казус. Повечето ви апликейшени работят с работещи. Обаче, в момента в който стартирате някой сервис, като например Bindr, за който си говорихме предния път, имате неприятния казус, че тези три файл дескриптора, за да работи като демо, биват затворени. А как се затваря един файл дескриптор? Ами той се отваря, същия файл дескриптор 012, същите тия файл дескриптори се отварят с друг девайс и този девайс се казва dev0, празния девайс. И ако този девайс го нямате, реално имате проблем. Защото не можете да отворите dev0, не можете да стартирате application, той гърми application и не може да запали. И има няколко стандартни девайса, които във всеки един чарут трябва да имате, когато вие ги пускате. Dev0 е нулевия девайс. Това много често се използва, за да може да инициализирате някаква структура на вашия софтуер. Дори вашия софтуер да не го използва, най-вероятно ако ползвате примерно програмен език, който е с виртуална машина тип Perl, Python, Java, те самите интерпретатори имат нужда от тези девайси. Следващите са random и random. Тези два девайса задължително ви трябва, когато вашия софтуер използва какъвто и да е random. Съответно, ако вашия софтуер използва SSL, със сигурност използва random. Всяко нещо, което е свързано с криптиране, използва random. И ви трябват и двата, като имате dev-random, който ви дава псевдо-random числа и dev-random, който ви дава реални random числа. След това на някои девайси им трябва терминал, на който да си принтят информацията. На някои софтуери ни трябва терминал. Това тук тези не са задължителни. TTYX, като хикса тук се замества от 0 до колкото си искате, колко сте си конфигурирали кърнела да имате TTY. Това са физическите терминали. Това по-вероятно е да не ви трябва. А другото ви е псевдо терминалите. PTS на кода 0 от 0, пак колкото сте си ги дефинирали. Сега, трябва да знаете за PTS-ите, че вие имате два варианта за тях. Имате вариант, в който просто си правите PTS-ите, които имате на машината, обаче когато направите един такъв девайс, само да се върнем обратно до пак
е тук е така. Ако да кажем имате девайси тук, DevPTS 1, DevPTS 2, и вие направите същите девайси, е тук е така в AnyDev директорията, има проблем, всеки който пише в тези девайси тук в триади, реално може да пише, реално пише на девайса, който е отвънка. Защото това са псевдотерминали, то е един и същ терминал, реално това ви е проблем. Това нещо се решава като PTS, имате PTS файлова система и може да монтирате в DevPTS директорията нова файлова система, нов инстанс само за вашия софтуер. То се изпълнява една mount команда и това нещо се решава. Тоест, това е като security проблем. Така, за PTS-а и последното нещо, което на някои софтуер им трябва е DevLock. DevLock е реално един сокет, Unix сокет. Съответно този Unix сокет трябва да си го конфигурирате във вашия syslog daemon, който използвате. Аз syslog ng, няма значение какво използвате, просто си го конфигурирате вашия daemon да слуша в новата dev директория, която ви казва, че DevLock реално извън червото е /home/any/devlog. Това е целият път до този файл. Т.е. извън чарута вие конфигурирате пълния път home-any-dev-log, а в чарута вие го виждате като dev-log. Това ви трябва, когато application-а ви логва до syslog. Това го има, примерно, bind-а-логваше в syslog, ssh-а-логва в syslog. Не, вие може да ви конфигурирате тези сервиси да логват в файлове, но реално може да ги направите да ви логва в syslog-а. И syslog е сервиса, който събира всички тези логове и просто ви ги записва някъде на хард диска, така както администратора ги е конфигурирал. Така. Разлика между физически и псевдотерминал. Разлика между физически и псевдотерминал. Значи физическият терминал е този, който би трябвало да има физически достъп до клавиатурата. Докато псевдотерминала няма физически достъп до клавиатурата, това е виртуален терминал, който е софтуерен някакъв драйвер, който ти дава възможност на ти да му занесеш клавиатура и екран, но като физически би трябвало да пише директно в фреймбуфера на видеокартата ти. Това е разликата. Физически и псевдо. Тоест, ти не можеш да се SSH-неш и да имаш физически терминал. Поради простата причина, че този физически терминал изписва на монитора на тая машина, дето е закачен монитора към тая машина, там пише, там очаква клавиатурата и мишката. Окей. Okay. Да? Какво е чарут? Да ще пишем какво правим там. Така, връщаме се на този слайд. Така, за всички процеси това по принцип е основната директория, root директорията на Linux. Когато трябва да ограничим поради някаква причина даден application и искаме той да може да вижда само файловете от тук надолу в това дърво, ние може да сменим root директорията. Беше ли тук какво говорих за чадир? За ChangeDir, като говори. Не. Добре. Значи... сега беше ми малко. Така, сега повтаряме това нещо. Хем ще ме разберете някой, ако не пропуснал нещо. Идеята тук е, че на нас ни трябва да ограничим даден процес, дадена програма, да вижда само файловете от тук надолу, да не вижда тези нагоре. Тоест, администраторът вижда всичко, а пък това потребител Ани, трябва да вижда само нейните си файлчета. И всички процеси, които тя създава тук нататък, пак ще виждат само тези файлове. Така. Реално това нещо може да постигнем по два начина. Като променим кода на програмата ни и добавим чарут функцията с пътя, където искаме да го сменим, при което това, което се случва е, ние първоначално сме в тази директория, след това пускаме нова програмка, нов чарът, ето къде така, fork. Форкваме, след което изпълняваме чарут, syscall на функцията, след което трябва да сменим директорията, да сме в slash или в която и да е друга директория, само и само текущия ни процес, той е все още в тази директория, да се смени директорията да отиде тук и така в Ани. За да може това да се случи, ние сменяме директорията до slash, но тъй като преди малко сме сменили, на кърдама сме му казали, root директорията вече не е slash, а home Ани. След като изпълним changedir, към slash, реално кърнала знае, че ние имаме предвид ето тази директорика home-any, а не първата директория slash. И от тук нататък абсолютно същото нещо важи за чарут командата, просто разликата е, че командата изисква вътре да имате binbash и изисква shared библиотеки да имате за shell-а си, за всяка една команда, която изпълнявате.
Реално, аз на моят компютър рънвам 4 или 5 дистрибуции, точно в черлут едновременно. Тоест, примерно, LibreOffice, с който аз презентирам в момента, е от Fedora-та. Реално бутвам слаква. Видеото записвам също на през Fedora-та, но пък плеера ми, с който плеевам видеото, е под слаква. Някои от програмите, които ми трябват, са под Debian, други са под Arch Linux, трети са под Ubuntu. И просто единственото нещо, което правя с текущия ми кърнел, единственото, което правя, черлут към съответната директория, която на мен е slash Debian, slash Arch, slash Fedora и така нататък. Като аз съм направил и sudo привилегии, дал съм sudo привилегии, за да мога да правя тия неща с нормалния изпитабител. И си изпълнявам командичките така. Така. Да, сега много важно е тия девайс тук. Вариант 1 може да ги копирате, но когато ги копирате, трябва да използвате на CP опцията -A, за да сте сигурни, че ще се копира правилно файла. Другия вариант, по принцип е, даже го препоръчвам, е да си създадете тези файлове. Като създаването, използвате командата mkanon. В почти всички дистрибуции има едно скрипче, което се казва makedev. Препоръчвам да не го използвате, защото то създава много други файлове, девайс файлове, дето не ви трябват във вашия черлут. В повечето случаи с 4, максимум 5 девайса в dev директорията ще си свършите цялата работа, която ви трябва, за да може да си пуснете какъв dev application. Много рядко ще ви се наложи в черлута да имате нещо друго. Така, след като си направите черлута, как се прави черлута, т.е. директорията, в която ще рутваме, когато искаме да използваме черлут командата. Не, когато използваме черлут сискола, е лесно. Отиваме, променяме софтуера, прекомпилираме го, качваме новото байнери и вече черлутваме. Проблемът обаче, когато изпълняваме командата, е, че ние трябва да сложим много софтуер вътре. Вариант 1 е, отивате и копирате файл по файл всичко, което ви трябва в черлута. Това е много тормозещо, защото са много файлове обикновено тези, които искате да изкопирате и отнема много време. Затова може да използвате директно файл менеджерите, т.е. пакет менеджерите на съответните дистрибуции. Ако използваме RPM базирана дистрибуция, Red Hat, CentOS, Fedora, може да си направим директорията, ето да кажем, правим тази директория. -P опцията на mkdir казва, че всяка една директория по пътя преди последната, ако не съществува, ще бъде създадена. Съответно, ние сме направили директорията vm1, в която сме направили var, в която сме направили lib, в която сме направили rpm. Това са всичките тия директории, сме ги направили с една команда и тази команда тук. След това на rpm командата асилваме тук, че се намираме на дистрибуция, която е rpm базирана. Така, съответно имаме RPM командата. Казваме на RPM командата, че root директорията е vm1. Не го бъркайте това нещо с черлут. Това не е черлут, просто му казваме на RPM какво той ще се приеме вътре софтуерно за root директория. Това не е черлут. След което му казваме на RPM една много готина опция, която е InDB. Когато му направите това нещо, RPM отива, проверява дали в тази директория има едни файлчета долна 001002.db файлове, които са дейтабейс, мисля, че бяха SQLite или BurkDB, дейтабейс файлчета, в които пише какви пакети има инсталиран. Ако тези файлове не съществуват, RPM ги създава и след това проверява какви байнерите имате инсталирани и се опитва да мачне с какви пакети по принцип знае, че имате. Тъй като този RPM е, че в тази директория няма нищо, освен празните тези директории, които сме създали, реално RPM с init db ще ни създаде два празни файла и толкова. След това нещо, единственото нещо, което трябва да направим е да си свалим някакъв RPM пакет и този RPM пакет да го инсталираме, като тук казваме -i е install, -v е за Verbus и -h е за когато го инсталирате, ви показва DS-чета. Прогрес с DS-чета. Съответно, това ви инсталира този пакет. Инсталира ви в vm1. При което вие, ако искате да си инсталирате нещо, можете да кажете, аз знам кой е пакета, който ми трябва да кажем, искаме да инсталираме bind директно от RPM. Сваляме си RPM пакета на bind и му казваме rpm-root, vm1, -h, bind.rpm и това ще ни инсталира bind. Сега, тук обаче RPM-а може да се оплаче и да каже, да, ама на тези ти липсва примерно
Lip SSL, Lip MySQL, Lip PGSQL, Lip whatever, с каквото сме линкнали ние банда. При което ние сега трябва да свързим всеки един от тия пакети, дето ни липсват и да, и да го изпределя на първо него. За да не се налага да правим тия неща, може да ползваме по-големия пакет менеджер от Red Hat базираните дистрибуции и Yum. На Yum може да му кажем, че основната директория, в която искаме да изпределя на пакети е пак дома едно, с това install root. И използваме стандартния синтаксис, install, еди кой си пакет. Но в случая ще изпределяме RPM командата вътре в чаблата. И така, тази команда може да повторите за всеки един пакет, примерно RPM, вместо RPM да сложите byte. Това нещо явно ще види, че вътре във VM1, в slash VM1, нямате нито една, нито един от пакетите, който ви трябва за byte. Първо ще резолвам тия депенденцията, ще вземе всички депенденцията, ще ги свали, ще ги инсталира първо тях, след това ще инсталира byte. И това ще го направи за вас, няма се мъчите изобщо да се занимавате. Тая презентация има на NetSecret. Да. Зато ви беше предоставено вътре в червата, това няма да има в share. Това казах в началото, като казах, че ще ползваме червата от команда, че трябва да имате shell, съответно и тук може да си инсталирате shell. Така, ако обаче си правите, си модифицирате вие апликейшена, то тогава ще не ви трябва, защото вие сте си стартирали апликейшен, като се върнем тук няколко слайда назад. Извинете. Така, когато имаме тази ситуация, тук е така с FTP-то, вие имате вече стартирана програма. Тази програма не екзеква, а форква. Дайте разлика между двете неща, не? Или да обясня, да обясня ли разликата? Добре, значи форка е едно разделение в вашия текущ процес. Тоест, си вие имате една програма, стигате до един if. И в този if искате вече да се разделите и да станете два процеса. If statement-а да ви отиде примерно в нов процес, а else statement-а да ви отиде в текущия процес. И само if-а да се изпълни отделно в друг процес. Това нещо го правите като копирате текущия си процес, дублирате го и новият дублиран процес продължава само от if-а надолу и стига до затварящата скобчика на if-а. А пък в main процеса ви оставате с от else-а надолу. И реално имате два еднакви кода. Тук, само че с различна логика, зависимост от това дали се намирате като child процес или като parent процес. Това е при fork. При exec-а, при fork е много важно, че вие наследявате всичко, т.е. целият текущ state на процеса, защото вие копирате цялата памет на този процес на ново място. Това всичко взимате. Освен това всички отворени файлови дескриптори, отворили сте някакви 5 файла, тези 5 файла ги имате и в child, в момента в който го пуснете. Имате някакъв network connection, този network connection имате и в child-а едновременно и в parent-а. Всичко, което имате, лимити, user ID и така нататък, всичко се унаследява. При exec обаче, нещата са различни. При exec, вашия процес, който е parent-а, стига до момента, в който бихте екзекютни, примерно bin bash. Това, което се случва е, че се създава нов процес, child на вашия процес. След това, memory space на този новия процес се изтрива. И само файл дескриптори, лимити и някои други неща се наследяват в екзека, но memory space ви е закрит и реално екзекютнатия баш, който имате вече, е нова програма, която не е директно свързана с парента си, с изключение на това, че в момента те имат връзка с това, че парент пида, който е екзекнал това нещо, е най-първата програма. Разбирате ли? Това е разликата между екзек и fork. Като имате малки разновидности на fork и малки разновидности на exec, в зависимост от какво искате да постигнете, не? Тоест как искате да постигнете, как да подавате параметрите на байнерите, как да ги намерите и така нататък за exec-а, а за fork-а каква част от memory space искате да копирате. V-fork, fork, clone са различни неща. Така, това стана ли ясно, разликата между exec и fork? Идеята тук е, че ви имате един демо, който форква. На инфорква, т.е. клонираме абсолютно същия процес. Така, като клонираме това нещо, чалда ни има всичкия софтуер, целият софтуер, който е бил паран. Разликата е, че се вежда някакъв if statement, е тук и така. И в този if, то си знае, аз съм чал, сега ще направя няколко неща. Първото нещо ще бъде да чарутна, след това да се сменя юзер ID-то, след това да чардираме, да се сменят root директорията в slash.
И така, този процес няма нужда да зарежда други библиотеки, защото той си копира реално memory space от тези заведения, но това е процеса, разбирате. Един от триковете, които се използват в такива ситуации, е, че когато стартирате FTP процеса под root, то отваря примерно логовете на FTP демона. Което е много готово, защото после като форкнете и черутнете, вие имате унаследен файловия дескриптор с лог файла, и на вас не ви трябва да отваряте този лог файл, да го търсите в HomeMoney, защото той може да се намира в Valog FTP. Разбирате? Този файл в дескриптор вие вече сте го наследили, примерно се казва ви е номер 5 файл в дескриптор и вие можете директно да четете и пишете в този файл в дескриптор, както си пожелаете, в чарда, защото вие сте го наследили от падната е тук и така. Това стана ясно. Да? Това не е възможно да рутейтвам. Това не е проблем за rotation, ами реално не е, защото може да направиш следното нещо. Очаква се на тия чардове да не са long running, това не се очаква да работи с дни. Падната обаче се очаква да работи с много дни. Съответно това как се работи, добавяте сигнал хендлер във вашия application. Сигнал хендлер е като направите сигнал, примерно SIGHUB, и той се знае, че трябва да затвори това файл с криптоз бет и да го отвори на ново. При което вие първоначално това, което правите за log rotator, мувате файла в valog.ftp.log, го мувате в valog.ftp.log.1, този файл се още отворен. Обикновено, в зависимост от това как е написан application, няма нужда да създавате нов ftp.log файл, но ако application е какъв ти е написан, можете да оттъчнете файла, не да го създадете празен файл, който е ftp.log, след което пращате sighub на application и той ще отваря на ново всички файлови скриптори, които има. В случая лога и съответно да пише вече в новия файл. Децата получава да се пише да оставя да бъде добър процес. Докато всички процеси, които са отворили един файл, файл от скрипто, независимо дали ви изтриете този файл, преместите го, каквото и да направите, този файл не изчезва до момента, в който всички процеси не затворят този файл от скрипто. Реално, аз имам едно скрипче, но тъпо, което когато апгрейдните даден софтуер, ви казва, когато апгрейдите някакви пакети, да кажем, правите един апгрейд, звезда всичко, което имате, апдейтите всичко на машината, много хубаво, обаче в този момент имате ранен примерно 50 апликейшн. Сега въпросът е, кои апликейшн трябва да рестартирате, за да може да тръгнат с новите библиотеки, които сте заредили примерно. Имаме едно файлче, едно скрипче, което обхожда всички процеси, проверява файловете на скриптори, проверява дали тези файлове все още съществуват. Ако не съществуват, и са някои от библиотеки, нещо такова, не е, например, лог файлове или разни такива неща, то директно ви изписва, ами ето процес трябва да го рестартираш. И ви дава един списък с битове и може да си ги рестартирате, така да почиствате. Защото много хора правят глупавото нещо, ами аз направя имам апгрейд или апгета на апгрейд на даден пакет. Което е много готово, обаче това само ви апдейтва самите файлове, но не ви рестартира сервисите, поне в повечето случаи RPM и Debian пакетите не рестартират автоматично сервиси за вас. И сега вие, ако си направите един апгрейд на дадена библиотека, и когато правите един апгрейд на байнда, ще знаете, че трябва да рестартирате байнда. Вие знаете, че сте апгрейдни байнда. Обаче, като направите апгрейд на една библиотека, вие реално не знаете тази библиотека, кой софтуер е ползвана. И то това е драма. Повечето от пакетите ви имат някакви dependency-та и можете по тях да намерите кой софтуер трябва да рестартирате, ама и това не е много тривиална задача. Затова е много по-лесно да намерите от всичките ръни в момента програми, коя програма трябва да бъде убита да се стартира нов, за да заради новата библиотека. Да? Въпрос не се разбере, да се това, което да се занимавам. Когато изтрием един файл, но той е отворен в някакъв процес, нали харди, които на този файл стават нула. А обаче iNode-ите, които са взети от този файл, не са отрязани като три. Как ми се е специално да работи и системата едно? Добре, ако имаш харди, реално, ако имаш файл, който има повече от един харди, всеки един файл може да приеме, че е харди сам за себе си. Когато имаш повече от един хардлинк към този iNode, реално ти имаш само няколко iNode, сочещи към един също физически, едно и също физическо място на диска. Реално като изтриеш всички iNode, които референсват това място, ти не отиваш да изтриваш това място. Ти само изтриваш в iNode таблицата тази информация. Обаче ти имаш все още процеси,
които държат то iNode отворен. Съответно, аз ако имам програма А, която е стартиран и отворила това iNode, имам програма Б, която отива и изтрива това iNode, аз в момента като листвам файловете, няма да го намеря това iNode, защото той изтрива файловата система. Но ако отида в плок, да кажем, че А ми е с PIT 215, в плок 215 е фърда директорията и видя там, примерно, четвърт файл в скрито е това файл, който ми трябва на мен и му кажа CAT 4 в някакъв друг файл, току-що си копирах това файл, както съм го изтрил. Да, преди това да имам това проект, но въпросът беше, когато процеса умре, а опрецално се казвам, че съм погрешил тези някакъв много да ги погрешат free, за да може да се използват много. Да. Ако спре тока, операционна система, как ще погрешат тези някакъв да ги като free? Значи операционната система, тук не е операционната система, нека да гледаме една отделна част от операционната система, това е само драйвера за файловата система. Драйвера за файловата система, в момента в който някой изтрие даден файл, къмитва нещо, да приемем, че journal файловата система, защото вече почти никой не ползва non-journal файловата система, първо записва в journal на файловата система, че този файл е бил изтрит. Сега, ако този файл, този iNode, не е файл, грешка, този iNode е бил изтрит, ако този iNode след като е бутнен, не е изтрит все още, това нещо го имаш в commit log, реално трябва да го реплейнеш, да кажеш, окей, това нещо изчезва. И това се случва, защото първо се къмитва в journal, след това се отива в самата файлова система и се изтрива това нещо и всички процеси, които държат в момента този iNode, продължават да съществуват. Този iNode е в един временен стейт, който съществува само в паметта на кърнела. Той вече е изтрит от файловата система и това го виждаш като листваш файловете в тази директория, той го няма. Ако имаме този проблем, за който ти говориш, реално, когато листваш файловете, до момента, в който не затвориш тази програма, това файл няма да листрит. Което е малко проблематично от една точка на user experience. Нали? Ти си стил файл, ако още съществува. Затова единствения начин да го видиш това съществуващ файл е в прок, защото виждаш реално кърнел структурата и можеш да прочетеш тази информация. Как се пише? Ми трябва джурнали тази система, иначе съм ще загуби памет. Какво ни тя? Ако нямам джурнал файлова система, ще загуби памет. Не, ако нямаш джурнал файлова система, най-вероятно файловата система има флаг, дали всичко, което е свършило е къмитнато. Което, примерно, X2 може да бъде без никакъв джурнал, т.е. да бъде X3 и X2 с джурнал. Да приемем, че X2 ползваш, при всяка една операция, накрая къмитваш, че си пишеш в някои от суперблоковете, че си приключил с всички операции, няма шанс да е някакви операции. При започването на една операция, примерно изтриването, не е просто изтриване, то е започване на тази операция да те е линкна от този, от този, от този iNode. Не. Освен ако не изтриваш след директорията, което не знам точно как ще се получи, имаш някакви други iNode, които трябва да се линкнат, съответно се получи от една операция. Ти имаш стартна операция, крайна операция и то после записва, че си в unclean state. И това се вижда. Другото, което е в един момент от времето, дори да защото това се вижда за основните директории, обаче ти ако не аксесваш пред булта тази директория, файловата система няма да знае, че има проблем. И ще продължи да все едно нищо не се е случило. Като аксесваш тази директория да се изтрива файла, това, което ще се случи, че файловата система ще изгърми и ще каже, тук имам някакъв iNode, дето не са клин, искаш да пуснеш нея или това си командичка да го направи това нещо. В повечето случаи в една такава ситуация драйвера би трябва да, да ти ремаунт на файловата система от 3.2 до 3.only, за да не вземеш да обмажеш нещо и да трябва след това си пуснеш възцъка и да почистиш. Добре, други въпроси? Супер, продължаваме нататък. Така, това ни е за API базираните дистрибуции. Който използва Debian базирана дистрибуция, това базираме Debian, Ubuntu, Mint и така нататък подобни дистрибуции. В Debian има една командичка, която се казва Debbootstrap. Тя върши работа да инсталирате пакети в дадена директория. Това, че директорията ще ползвате за чудо, но тази команда тотално не е пука. Другото важно нещо, което трябва да научите, има една командичка, пакет Tool, който се казва BizBox. BizBox, неговата работа е да имате минимална операционна, т.е. минимален user space. Разбирате да имате командата ls, да имате командата rm, да имате командата ps. С всяка една от тия команди, като ги разгледате по-отделно, те са много големи команди, с много функционалности, с много неща. Обаче, ако на вас ви трябва просто може да листвате файлове и директории в файловата система, ls може да бъде имплементиран доста кратко. Ръба също и така нататък, всяка една от командите PS може да бъде съкратена.
И това, което се направи на BusyBox, билдани са абсолютно всичките команди, с абсолютно минимум на тези команди в една бинарка. И просто като инсталирате тази бинарка BusyBox, след това правите синлинг LS към BusyBox, PS към BusyBox, RM към BusyBox и така нататък, всяка една команда към BusyBox. И BusyBox от тази нататък ви изпълнява тези команди, зависимо от това с какво име сте го викнали като бинарка. Много е готино, защото не ви се налага да копирате сега 15 бинарки, на всяка една бинарка да видите какви се dependency-та като библиотеки. И това нещо реално е тула, който ще видите на всичките embedded устройства, защото ви спестява страшно много space. Embedded устройства използват BusyBox за всичко, което имате. PS, LS, така нататък, всички стандартни команди са им BusyBox by default. Така, някакви въпроси? И това беше чудото.